Здравейте хора, аз съм Спингъл, тук сме с Вестгъл и Фокси БГ и днес ще правим... Кой от нас би? Да. Сега ще ви задам въпросите. Кой би изскочил от третия етаж? Едната казва Невена, другата Ваня това се наш ще би да. и... Втория въпрос е: кой би се върнал в първи клас? Много ми се иска на мен. Едната Ваня, другата Ваня. Много ми се иска да се върна. Третия въпрос е: кой иска от двете ви да иди в Америка? О, тебе си се. Ваня. Аз не искам в Америка, аз искам в Африка. Четвърти въпрос е: кой от двете мисли, че неговия клас е по-добър? И двете Невена, както знаем най-добре. Петия въпрос е: кой от двете харесва плюшни играчки? Невена. Не, и аз ги много. Сигурно вълци. Не само, всякакви. Всякакви. Ваня, не знам. Шестия въпрос е: кой от двете харесва Ваня брат си, а Невена ти харесваш ли сестра си? Сега да или не? Не! Ти? Гордо. Аз не. Ама като човек не. Да, разбира се, че като човек гордо. Седмия въпрос е: Ваня, ти искаш ли Гергана да ти е сестра? Невена, ти искаш ли брат ти да ти е... Нейния брат да ти е брат? Всичко без Гергана искам. Да. Не искам Гергана. Аз искам Казвам, Ваня. що има си Аз искам Ваня. И аз искам Невена. Мен кой ме иска? Теб те искам, И я. аз теб те искам. Добре. Седмия въпрос е: коя от двете, мислите двете, че може би една от двете да скочи от детската ясла? Как се? И двете. Ще скочат като приятели и врагове. Приятели. Приятели. Че ако въргове, аз те мога да скоча. Осмия въпрос е: коя от двете би се спуснала с кънки от 8-я етаж? Скънки. Скънки. И двете. Не бих се спуснала. Скънки бахти не. С Оля ги да. Деветия въпрос е: коя от двете мисли, че знае повече от всички предмети в училище? Коя е по-умната? Невена. Имам чувство, че го имам чувство. И последният въпрос е: коя от двете би се качила и би прикарала живота си в тази кола? Тарабанчи. Никога не бих го направила. Невена Ваня, Ваня Невена и... И така, Надя трябва да измисли две предизвикателства. Първото предизвикателство За мен. е за Невена Моля се. да се Виждам си качи на сянката. тази катерушка и да скочи на пясъка. Ами с телефон ще... Ама не, Телефон. най-добре. Ма ще падни. Няма. Къде ще падне? Ще падне тя. Ние в момента хора сме в детската градина. Да. Знам, защо решихме там да снимаме. Защото ни лапите само ни повечат. Да. Едно лап. Един любчо. Как го измислих по това? Ето, готово. Ай, сега моите предизвикателства. Добре. Сега ще е по-гадно. Второто предизвикателство е И последното. да иди на елная пейка и тамка. И да се качи на нея. Не. И да я целуниш. Бахти Ти предизвикателство. по-гадно. Трябва да целуни пейката. Чакай да иди в публиката.
Давай, давай. Готово! И... Това е краят на клипът. Ако ви е харесал, дайте му един лайк. Чакай. Искам да го кажа. Виждам ли се? Аз ще снимам. Ако ви е харесал, дайте му един лайк, абонирайте се, харесайте и чао от нас! До скоро!